Пърч Фарм ревю, първи долу. Записа ли Аби? Не. Идва в кутията, когато си го вземете. Това е наргилето Пърч Фан Под, предоставено директно от Пърч Фан за ревю и... Забравих какво да кажа, брат. Да. Не. Това щърки ли са? Да. Точно така, чат. Колко за ко? Точно така, чат. И сега next. It was at this moment that he knew. He fucked up. Чато е просто. Чат ми казва го.